Устна хигиена, част трета. Чудили ли сте се как да си чистите езика? Днес ще ви кажа. Здравейте, хора! Ето някои стъпки, които можеш да следваш, за да поддържаш езика си чист и здрав. Избери си подходящо приспособление за почистване на езика, като стъргалка, гел или пък електрическа четка. Тези уреди са създадени специално за премахване на бактерии, налепели по повърхността на езика. Почиствай езика си, след като измиеш зъбите и изплакнеш устата си. Така ще предотвратиш разпространяването на бактериите от езика към зъбите или обратно. Изпъни езика си доколкото можеш и сложи самото приспособление на задната част на езика. Натисни леко надолу и издърпай към предната част на езика, като прилагаш лек натиск. Повтаряй това движение няколко пъти, докато се движиш от едната към другата част на езика. Също така не забравяй да измиеш приспособлението след всяко ползване, за да премахнеш бактериите с топлата. Почиствайте си езика минимум 2 пъти на ден, сутрин и вечер. Или пък повече, ако имате проблем с лошия дъх. Не забравяйте да си миете зъбите, също така да използвате и зъбен конец за почистване на междузъбното пространство. Това са някои от съветите, които можеш да следваш, за да си почистиш езика. Надявам се, че тази информация ще ви бъде полезна. Бъдете здрави, пазете се и до следващия път!